темата доходи, 10% по-високи заплати от до година, скокът във възнагражденията ще за работещите в бюджетната сфера. Очакванията на кабинета обаче са, че увеличението за държавните чиновници да повлече крак и в частния сектор. По темата Методи Владимиров. Бели пари за черни дни в хазната имало, категорични са от правителството. Сметката позволява още преди финалния вариант на бюджет 2019 Министерският съвет да заложи скок в заплатите. Ако макропрогнозата, която до сега сме изготвили за 2019 година, не се промени драматично, можем от 1 януари да увеличим доходите в бюджетната сфера с 10%. Разчетите ни го позволяват и от 1 януари ще го направим. Така на парче 150 милиона за полицаи, 100 за военни, за съдебна охрана, за учители, за... Тук там остават някои сектори, които все едно пък не са важни. А за да бъдат важни всички, икономисти изчисляват, че трябват повече пари. Дори икономически ръст, който се предвижда да имаме за следващата година, а и за следващите 3 години като цяло, ще бъде много трудно да се посрещнат такива допълнителни разходи с собствени сили. Ако едно куче трябва да го научиш да дава лапа, това няма да бъде постигнато с това да го оставиш да умре от глад. Напротив. Трябва ли и спешни реформи? От частния бизнес, например, отдавна настояват за оптимизация на държавните служители. Да се направи една реформа, съкращение, по-малко хора да получават по-високи заплати, откъдето да са по-мотивирани. Ами чудесно, от 400 нека да ги направим 200 и тогава да се чудим защо има толкова нарушения в трудовото законодателство, защо има толкова хора, които са починали при трудови злополуки. Категорично не е възможно да се намали броя на персонала. Според премиера обаче, времената, когато хората са умирали от глад, са отдавна в миналото. Няма ли комунисти на власт? Тогава са дефицитите започват. Не помните ли на колко взехме бюджет? 3,7. Дефицит. Са бюджет не излиши. Темата влиза утре в Министерския съвет. Сега към реалността. Колко ще струва тази реформа? Методия при нас и продължава сметката. Сметката е доста, доста солена. Когато говорим за държавния бюджет, реалността е доста сериозна. В общи линии сметката е следната. Всеки един лев има значение. Тук определено говорим за доста пари. Годишно за заплати и осигуровки в бюджетния сектор държавата отделя 8 милиарда лева. Заетите в сектора са малко над 400 хиляди по данни на Финансовото министерство. Колко обаче е средната заплата в сектора към този момент? 1155 лева на месец получават държавните служители. След увеличението заплатата трябва да стане поне 1300 лева на месец или държавата трябва да заложи повече пари през следващата година. Средно говорим за сума между 800 милиона и вижте, 1 милиард и 100 милиона лева. Откъде обаче тези пари могат да дойдат? В общи линии има различни варианти, като най-лесният вариант, за който експертите говорят, е оптимизация на персонала. Знаете, че от години всички казват, че имаме раздута държавна администрация. Другите варианти са по-високи данъци и третия вариант – борба с сивата икономика. Тук сериозна роля ще имат приходните агенции. Добрата новина е, че към момента правителството обещава. Оптимизация няма да има, по-високи данъци няма да има, основно ще залагат на работата на приходните агенции.